Добър ден, уважаеми колеги! Благодаря ви от името на парламентарната група, че се отзовахте на нашата пресконференция. Днес ставаме свидетели на поредният саботаж на работа на българския парламент. Стана ясно, че тези парламентарни групи, които претендират да управляват държавата, нямат никаква отговорност към бъдещето на България. В днешната програма на българския парламент беше залегнало точка първа избор на председател на Народното събрание, институцията, която е най-високо поставена в българската държавност, и тези колеги, които днес не се регистрираха, показаха, че те не искат българския парламент да има легитимно избран народен представител. Председател. Точка трета от днешната програма беше да се разгледа закон за изменение и допълнение на закона за европейската структура и инвестиционни фондове. Това са всички тези средства, които се очакват от плана за възстановяване и устойчивост. Всички европейски програми. И когато застанат и ви говорят, че са граждани за европейско развитие на България, питайте ги защо саботират гледането на тези законопроекти. Средствата, които трябва да стигнат до всеки един български гражданин. Следваща точка, която трябваше да бъде разглеждана. Промени в закона за енергетиката. Тема, която касае всеки един български гражданин за изземване свръхпечалбите на енергийните дружества. Това ново мнозинство не иска българските граждани да бъдат компенсирани, българският бизнес да бъде компенсиран. Средствата, надзетите, свръхпечалбите, грабежа над тези хора да бъде възстановена справедливостта. Те това нещо не го искат. Точка четвърта, която трябваше да бъде разглеждана. Приемане на процедурни правила за избор на председател на КОНПИ. И сега вече ви стана ясно защо днес няма заседание. Защото не искат председател да има избран председател на Комисията за противодействие на корупцията. Това беше причината да има вот на недоверие. Това беше причината да бъде свален Никола Минчев. Това беше причината българският парламент да не работи и да отидеме на избори в безвремие от 3, 6, 9 месеца, една година, да няма председател на Комисията за борба с корупцията, да няма иззети свръхпечалби от енергийните дружества, да няма европейски средства за България. Уважаеми колеги, миналата седмица, когато свалиха Никола Минчев, тези същите парламентарни групи, Има такъв народ, ДПС, Възраждане и ГЕРБ, искаха извънредно заседание в петък вечерта, за да се избере председател. Искаха извънредно заседание в събота през деня. Искаха в неделя, защото било много важно да има председател на българския парламент. Днес ги няма в залата. Днес искат да няма председател. Днес искат да има безремие, да има хаос, да няма подредена държава. Ние като парламентарна група се противопоставяме върху този начин на поведение и призоваваме, ако има ново мнозинство в българския парламент, да влезе в зала, а не по улиците. Тези 125 народни представители, които свалиха Минчев, да влизат в зала и да гласуват законите. Българската държава очаква решения, не очаква скандали. Има ново мнозинство, ясно е. Това е между Възраждане, ДПС и ГЕРБ, Има такъв народ. Има ли някой в тази държава, който да не разбира как Възраждане и ДПС гласуват заедно? И как Има такъв народ и ДПС гласуват заедно? И как ГЕРБ стои и ги подкрепя доволно? Трябва да е ясно на българските граждани какво идва след това управление, което в момента управлява България. До вечера има вот на гласуване, на срочно заседание за гласуване на вот на недоверие. Очаквам, че ще постъпят по същият начин, безотговорно. Няма да се явят в зала от страх случайно да не загубят вота, но те трябва да поемат отговорност. Ако наистина мислят за България, ако мислят за собственото си оцеляване, това вече трябва българските граждани да преценят на кого ще си дадат доверието в следващите парламентарни избори. Това, което забелязахме днес, не приемам
изказванията на лидери на другите парламентарни групи, че мнозинството е ангажимент, че кворума е ангажимент на мнозинството. От четвъртък в българския парламент има друго мнозинство. И ангажимент не е нито на Продължаваме промяната, нито на БСП, нито на Демократична България да осигурява кворума, тъй като мнозинството от четвъртък е друго. Да влизат в зала и да гласуват законите, да гласуват правилата за избор на председател на КОНПИ. Корупцията трябва да се бори, а тя се бори в институциите, не се бори в тъмни стаички, някъде на договорки.